какво много да кажа за този живот, но в моите детски спомени е, че хората бяха много близки помежду си. Бих казал нещо като роднини. Имам предвид това, че посещаваха се тогава, рождени дни не се празнуваха, но се празнуваха именните дни. Ходехме на гости на, да кажем, на доктор Иван Зеков, на Иванов ден и съпругата му пък Йорданка, те празнуваха 2 дена и казваха, кой когато иска тогава да дойде, ние сме един до друг. Празнувахме именни дни, празнувахме, разбира се, всички светли празници, най-вече имам предвид коледните празници. Брат Симеон Симеонов, който е един от, пак бих казал, водеща фигура в братския живот, по професия юрист, председател на тогавашния касационен съд и много добър музикант и изпълнител като цигулар. Той водеше хор от братя и сестри, които обикаляха къщите и честитаха Рождество Христово на изгрещани. Това е така от братския живот. Другото, което е от дейността на братското в духовен план, помня добре пълния салон с хора, помня сградата на салона, полянката, чешмичката, разположението беше много, така се е получило, може би, защото по-късно, се оформя цялостно. Имаше още една чешмичка, която тогава брат Борис подготви, за да се нанесат и знаците на зодиака. Но това не можа да се оформи, тъй като събитията изпревариха. Друго интересно, какво да кажа, вече аз не мога като дете, не мога да предавам какво е било, защото съм бил много малък, но мога да кажа това, което са ми разказвали братя и сестри от в своите вече зрели години. Да кажем, астрологът Иван Антонов, с него съм имал контакти, с брат Крум Въжалов. Но те споменаваха някои факти от братския живот и разговори най-вече между братя и сестри, опитности с учителя. Но те са, не знам дали аз да ги преразказвам, те са описани вече в спомените на тези хора. Винаги съм се запитвал, и той запитвах приятелите, кога почваше, например, паневритмията, понеже тя е била всекидневно. Сестра Недялка Кълпакчива по баща, както знаехме, казваше, тя почваше обикновено след 10-та и това беше около 6 часа сутринта. За мен изгрева е свързан, живота на изгрева е свързан и с бивака на Витош Ел Шадай. Може да се каже, че колкото е важен изгрева като физически обект, толкова е важен и като физически обект бивак Ел Шадай. Защото, както казва учителя, там текат енергии на височина от 7000 метра. Има много снимки от бивака с скалите, снимки, казвам, на местото, което е равното место до скалите, където учителя разговаря с тогавашни братя, да кажем, снимката е с брат Луцев, до него е дядо Благо и видни личности, които документират контактите на такива видни личности
че там една сестра, която е цитирана в момента, не ми е в ума, паметта, изпяла песента "Поздрав на учителя". Казанлъклива беше, мисля. Казанлъклива, да. И също там учителя изпява, доколкото знам, и своята най-съкровена песен "Странник съм в този свят". Така че живота на Изгрев и живота на Бивака трябва някакси да ги представим.